чуя някой политик да каже, назначен за министър, да каже, че ще реформира МВР, на мене ми се изправя косата. Няма година, в която да не сме реформирани, в по-голяма или по-малка степен, като последните вече са много интензивни. За 3 години 3 промени в закона. Всяка една реформа е взаимно изключващата се. Едната година правиме стъпка напред според политическа партия А, другата година идва на власт друга политическа партия, минаваме с няколко стъпки назад. Държавно предприятие ще има, няма да има. Ще има частни фирми в МВР, няма да има. Ще има спонсори, няма да има. Това са реформите. Едните дойдат на власт или сменят другите, започват да прокарват тяхната си реформа. Сякаш допреди 1 месец не сме били реформирани. И то омагьосан кръг вече 20 и колко години. Нито една от тия реформи не е имала за цел да осигури на гражданите спокойствието и сигурността, от която те имат нужда. Твърда, че МВР и най-вече служителите на МВР, а оттам и до голяма степен гражданите на тази държава са жертва на тези реформи, така наречени реформи. Реформата, която се осъществява чрез промяна на имената на разни структури, чрез укрупняване или разделяне на други структури, главни дирекции, чрез изваждане от една структура от МВР в друга структура, след това връщането й. Изваждахме БОП в ДАНС, върнахме БОП от ДАНС. Областните дирекции бяха РДВР-та, после станаха ОДП-та, станаха ОДМВР-та, районните бяха РПУ-та, РУП-ове, сега са районни управления. Да се реформира системата на МВР не е просто да смениш едно име. Трябва да се реформира като цяло начина на работа. Необходим е нов поглед върху нещата. Няма да стане реформиране на МВР на малки парченца. В цял свят една реформа, когато тръгне да се прави, е съпроводена с един много сериозен функционален анализ на самата структура, след което се начертават някакви стъпки, които трябва да бъдат предприети. Нямате абсолютно никаква гаранция, че следващия министър ще продължи да прави това, което е правил предшественика му. Защо? Толкова ли е сложно? Нашите политици не искат да си говорят. Всичките тия реформи се правят от хора, които не разбират от МВР. Няма да цитирам министри и други, които се изказват, че много хубаво би било за МВР да го управлява външен човек. Не е хубаво. Виждаме, че не е хубаво. Вече 20 години МВР само веднъж е управлявано от министър, който е излизал от средите на МВР и тогава са се случвали някои неща, които са добри за МВР, т.е. за реда в държавата. Сега, дали някой иска да има ред в тази държава? Или само иска да имитира, че ще прави нещо, за да подобри реда, това са две различни неща. Бюрокрацията е по-тежка дори отколкото при нас. Но, и тук е голямото но. Но ние все още работим по съветския модел. Има едни така наречени служители в МВР, които ни наричаме униформената бюрокрация. Тук вече отиваме и до така наречената обърната пирамида.